кои са режисьорите, статистите и истинските герои в обществения филм на нашия живот. Зад кулисите с Гергана Никленова. Гледайте! Започваме! Живота ли копира изкуството или изкуството живот? Ами, твърде мечтателно е да си мислим, че живота може да копира изкуството. А много трагично би било, ако изкуството копира живот. Нито едното е вярно, нито другото и не би трябвало да бъдат верни. Изкуството по някакъв начин по-скоро трябва да бъде, винаги съм вярвал в това, нужда и необходимост на хората. Там трябва по някакъв начин да се потопят в нещо по-различно, нещо, никак не обичам тази дума, да речем малко по-възвисено, малко по-отделено, отлепено от материалния, от ежедневния живот, за да не останат, както се казва, скотове, нали? Ако само най-необходимото имаш в живота, заприличваш на скота. Сега, ние не можем да кажем, че не можем да живеем без изкуство, а всъщност би трябвало да не можем да живеем без изкуство. Така. Не бива пък по никой начин да си мислим, че трябва по някакъв начин живота да прилича на изкуството. Просто би трябвало да не можем без него. Но от друга страна, ако говорим с категориите на чувствата, на емоциите, нали, изкуството, мисля, че Азарян сега казваше, че той се люлее между надеждата и страданието. Обаче, къде е ролята на истината между надеждата и страданието? Ми няма абсолютна истина. Няма абсолютна истина и в надежда и страдание. Ами, не знам. Изкуството е нещо, което трябва да вълнува. Трябва да... Как вълнува? С какво? Ами, с каквото и да е. Тя е началга певица, вълнува сега. Ми... Това е изкуство ли е? Изкуство е. Вълнува. Ама достатъчно ли е? Казвате нещо скотско, ама вас също вълнува. Понеже много... Така ни стана щампа да определяме нещата като чалга певица. Аз говоря за чалга култура, не става въпрос. Просто ми беше така много ярко сега хората, които ни гледат. Ето как една чалга певица, особено мъжката част на нашата нация, пък и не само. Много така сериозно вълнува, бих казала. Ами вълнува кои точно сетива? В какъв точно план вълнува? Няма лошо, всичко е необходимо. Нищо лошо няма и в присъствието на чалгата в крайна сметка. Въпросът е, че там където ние претендираме да се занимаваме с по-различни неща, там не трябва да става чалга. Иначе в ресторанта чалга певицата си е идеална, тя си е на място. И не го казвам с никаква ирония. Но когато на сцената в театъра нещо... пък понякога дори и сериозно, да речем, някаква класика, се опитваме да я превърнем в чалга, говоря вече за смилането до такова ниво, че лесно да се преглътне от зрителя. Ето това вече е много тъжно и страшно. Това са обаче две различни неща. Точно за този аспект ми се искаше да коментираме, когато говоря за надеждата и страданието и истината. Пак казвам, трябва да вълнува, трябва да провокира, трябва да те накара да спреш ежедневния си цикъл на съществуване, да
погледнеш по по-различен начин на онова, което си свикнал да виждаш по един определен начин, и тогава вече означава, че си постигнал нещо. Малко, по-голямо, още по-голямо, всеки път различно. А как да го определим това нещо, което си го постигнал? Как да го оценим? Дали доколко е това някаква така илюзия, че аз имам някакъв успех или някакво стъпало съм надскочил? Докъде е илюзията, докъде е истината? Нали? Защото пък казват, абе, истината е най-добрата политика. Да, но тези екзистенциални въпроси много пъти се така преливат, размиват. Много е субективно всичко. Кой да определи кое е истината? Самият човек сам за себе си, излизайки след спектакъл. Тогава означава, че това, което ти си споделил с тези, които са в салона тази вечер, колкото е било по-искрено, по-съкровенно, колкото е било по-важно за самия теб, толкова повече е възможно то да бъде толкова важно и за този, който го е гледал. Колкото този, който е гледал, е открил нещо лично за себе си, важно за себе си, толкова повече и по-голяма успеха за всеки един. Успеха не в този смисъл, а в смисъла на развитието ти. Себедокосването ти, себеусещането, осъзнаването. На себеразвитието по един или друг начин. А това не прави ли съответно и автора на този... на това явление, да го кажем, защото не искам да кажа продукт. Нали? И съответно пък този, който споделя това явление, по-самотен, защото когато излезне на улицата, тази самота просто страшно много тежи, защото много малко хора могат да разберат този твой успех, един вид, това себе развитие. Ама никой не бива да си мисли, че самоусъвършенстването, самооткритията или саморазвитието, стъпалцата, които вървиш всеки ден или през ден или понякога на 2-3 години един път откриваш част от себе си и кажеш, абе, какво време загубих, пък сега виж как открих нещо, че може и еди как си да се гледа на живота или пък еди как си аз да виждам към света по по-различен начин, не означава, че ти си пропуснал някакво време. Въпросът е всеки ден да знаеш, че има и следваща и следваща стъпка, и това в никакъв случай да не очакваш, никакъв случай да не си представяш, че то трябва да бъде оценено, разбрано или споделено дори от някой друг. То си е само за теб. И в този смисъл самотата не трябва да се гледа на нея като на нещо тъжно, на нещо как да кажа, неприятно, трудно за преживяване. Не бива. Самотата има своите хубави страни. Всъщност само в самотата можеш да се самооткриваш. В никакъв случай не можеш да си представяш, че някой така добре те разбира, че може да сподели с теб твоите собствени открития. Те си само твои. Да, но какъв е смисъл тогава на... човека е социално животно, тогава къде идва силата на споделянето? Според мен това е нещо много важно да се споделя. Аз не казвам на 100%, няма абсолютни неща, но ето вие сте дарен с това да споделяте вашата душа с вашите произведения. Обаче хората, когато излезят от един спектакъл, не казвам всички, разбира се, някои хора някакси се хем се изпразват, нали? Това е като вдишването и издишването, но хем и поемат някаква такава емоция, енергия, самоусъвършенстване, което ако няма с кой да го споделиш, смятам, че това може даже да те разруши. Много са примерите, особено в така по-духовните, по-чувствителните българи. Няма да казвам разни гадни статистики, но наистина не саморазрушително тази тип самота, когато не е споделено тази емоция, това чувство дълго време. Да, ама това са различни неща. Значи едно е да споделяш своите мисли, емоции, чувства, чувствителност, схващане за света, а друго е да споделяш собственото си развитие спрямо тях. Значи, в едното трябва да търсиш задължително споделяне, но другото то е само за теб. Когато го няма това споделяне, аз за това казвам, че като че ли хората е по-малко гледат да четат по-сериозна литература, точно защото бита, простащината, несправедливостите, мачкат хората,
по-някакси, по-ценностните спектакли, така, нали, не са хит, не са... Естествено, че това са процеси и в годините назад. Това не става просто тук за последните 24-50 години в историята на българския театър. Това си изобщо една такава тенденция в света за някакво по-елитарно изкуство и не-елитарно изкуство. Но въпросът е, че като че ли в тази динамика, в това постмодерно време, като че ли душата... Всички имаме нужда от душа, да разбираме душите си, да общуваме с нея, с нашата си, с ближния си, но някакси като че ли се игнорира този процес. Много като че ли се опитваме да сме добри анализатори на времето си, в което живеем. А това ми се струва твърде нереално и невярно да можем да го оценяваме. Но ако малко по-хладнокръвно погледнем в историята, в миналото, или пък ако по някакъв начин също се огледаме около нас, за да не си кажем, ей, тук при нас е такова, ние толкова бездуховни станахме, тук при нас е еди какво си, ние в това време, в което живееме, ми, сигурно едва ли е точно така. Аз в никакъв случай няма се наемам да оценявам времето, в което живеем, или пък да оценявам околната среда, в която сме ние. В контекста на произведението, защото, нали, това нещо, което правите, вашият талант, вашето майсторство, нали, то контактува с времето, с хората. И по някакъв начин то трябва да даде нещо. То не може да е извън живота, извън театъра. И някакъв отпечатък да го провокира, да ни провокира. Тоест, не може да не говорим за изкуството, за вашите произведения в контекста на времето. Да, ма не можем да определим какъв е контекста на времето. Контекста на времето е такъв, какъвто е, и казвам само, че не съм в... не съм месията, който мога да го анализира. А пък нещата, които вършим в театъра, са точно това. Да се разтворим, разгърнем, да споделим, съпреживееме с някакви други хора, с които сме се събрали, себе си. Такива каквито сме, такива каквито неща чувстваме, мислиме, вълнуват ни, и до там. И оттам нататък има други, които са съмишленици на това нещо и които го споделят по една или друга форма. А има ли пороци в българския театър днес, според вас? Защото сега, действително, в една държава, както е казал Шекспир, като е гнила, нали, си има така някакви настроения, отпечатъци във всичките там нейни институции, общности, или не бихте казал, че има така пороци, защото след това ще ви питам и за надеждата, съответно, за българския театър. Какво е вашето усещане? Ох, много, много такива концептуални въпроси ми задавате, като че ли в годините все по-малко се опитвам да се занимавам с тях и някак си... Защото ви натоварват, защото не намирате отговор или защото просто няма смисъл? Защото вероятно те са, за съжаление, толкова естествени, вродени в човешката природа, а не толкова свръхчрезвичайни и толкова пък страшни, колкото понякога ни изглеждат. Моята чувствителност си е такава, каквато е, и ако се опитвам да се съпротивлявам, боря или отнасям се с някакво страшно негативно отношение към някакви процеси, които лично аз не одобрявам, означава да се превърна в доста наивен или глупав човек. Просто аз съм това, което съм. Когато и доколкото и както мога правя това, което аз съм, искам да бъда и искам да правя. И оттам нататък, щом имам тази възможност да го направя, значи за мен нещата са добре. А оттам нататък да коментирам какви са пороците на една система театрална, е твърде тежка задача. Има много пороци. Има такива пороци, каквито има обществото. Те са чисто и естествено следствие на обществените ни недъзи. Които обаче също не бих казал, че са някакви кой знае пък колко едва ли не е богосега случили се и новооткрити или,
или пък толкова различни от тези, които са били преди, или тези, които ни заобикалят, имам предвид, в другите театрални системи около нас. Този смисъл пък надеждата ви каква е, то казвате, нещо нормално е. Общо взето философията, доколкото аз хващам, все пак не ви познаваме, прави каквото трябва да става, каквото ще е, общо така казано. Надеждата ми, какво значи надежда? Много ми се ще да вярвам, че все повече хората ще се опитват да не се занимават с това, което аз искам да бъда, аз искам да покажа, аз искам да направя, а просто да го правят. Не толкова за себе си, не толкова за да се покажат, не толкова за да постигнат пред другите едно или второ нещо, колкото заради себе си да извършат съответния акт и той да има някакъв смисъл и някаква стойност лично за теб самия. Така, след чиста къща може да не сте мислил, но все пак някаква такава смела или провокативна режисьорска мечта за следващ проект, както се казва. Какво ви се прави? Не, аз не мечтая за смели театрални проекти. Откривам или ново заглавие, или по някакъв начин разбирам, че за мен днес има нужда да аз да разкажа еди коя си история, еди коя си пиеса ме вълнува в момента и смятам, че имам нещо, с което да кажа нещо на другите хора, които ще дойдат да гледат, на артистите, с които ще работя. И това ми е предостатъчно. Такива някакси кардинални, такива някакви мечтателни големи планове в този смисъл нямам. А кое повече ви провокира тематиката в дадена пиеса, драматургията, актьорския състав? Всички неща ме провокират. Всички неща ме провокират. Приоритети, ако трябва да ги подредите, с какво може да направите, така да се каже, компромис, нали, творческо смирение? Хайде да не е компромис. Предпочитам да не правя компромиси. Вижте, тези неща са различни. Аз не се казвам, че нещо може да се приема и така, и така. Това не означава, че лично аз така съм склонен да правя компромиси в работа си. В разбиранията си към другите хора правя много компромиси и разбирам всичко. Но в тази работа, която аз си върша, се опитвам да не правя и да намаля компромисите до хигиеничния минимум. Кое по някакъв начин провокира най-силно? На първо място, разбира се, това е автора и текста. Оттам при всички положения е старта при мен, за да започна да се гради кулата и къщата и да се случват нещата. Съответно, автор и текста, след това театъра, след това артистите, сцената, сценографията, костюмите, осветлението и всички останали компоненти. Но без тази основа за мен нямам на какво да стъпя. Кое е печелившо като режисьор? Да следвате стереотипите и смисъла, нали, ето сега за тази роля, примерно, Жулиета си играе от, нали, имаме стереотип. Този стереотип, естествено, във времето, в историята на културата се променя, нали, но сега, тук и сега работите. Примерно казвам за Жулиета и Ромео. Това ли е по-печелившо, да се върви по стереотипа, т.е. публиката да знае, че Жулиета е такава и такава, примерно? Или обичате да правите експерименти, или някъде по средата? Или това не е важно? Не, много е важно. Много е важно, но смятам, че нито едното, нито другото е съвършено вярно и правилно като отправна система. Онова, което по някакъв начин може би, ако трябва да се самооценявам, аз правя, не бих казал, че пък е по средата. Пример, Жулиета е много твърде драстичен, но в нарушаването на клишето или стереотипа не трябва да се изхожда за мен от непременната. Дай да го обърнем наобратно. Дай сега, като е
клишето еди какво си, да го обърнем на обратно. Клишето се ражда по някаква причина, значи то има някакво основание. И по-скоро се е превърнало в клише тогава, когато се е изтъркало основанието, за да бъде еди кое си, еди как си. Аз винаги тръгвам от сърцето, от причината какво е необходимо и защо е необходимо това да е така или това да е иначе. И ако аз разбера и стигна до своя версия, своя гледна точка, то тогава избирам моята гледна точка. Но не и непременно да търся нещо, за да е различно. Баща ви е бил актьор. А защо, примерно, вие не сте актьор, а режисурата така по-ви провокира или пък и двете, така, и двете занимания са ви еднакво интересни? Да, аз всъщност съм много добър актьор. Баща ми, освен това, беше много, освен и актьор и режисьор, той беше изключително голям педагог. Едва ли аз съм най-добрия пример, но има много добри примери като резултат на неговата педагогика. Аз защо се занимавам? Смешният отговор би бил, може би, отмързал. Защото... Много философски бих казала. Актьорската работа изисква една много особен вид дисциплина. Аз страшно много обичам и уважавам актьорите, наистина, защото съм се докоснал съвсем живо с тази работа. Но това е шега, разбира се. По-добре се чувствам сам като мисля и после се опитвам да предам своите мисли на артистите. И така, там съм се намерил. А добре, някой път, сега не знам, простете ми, нямах толкова така информация за вас. Някой път, когато поставяте нещо... Нали, някакъв персонаж. И така не сте удовлетворен. Не сте ли се изкушавал да си режисирате и да си играете? Много от ваши колеги го правят това нещо. Има ли е такъв случай? Можете ли да правите такава диференциация и на този етап сте си самодостатъчен като режисьор? Не казвам, че съм си самодостатъчен. Този етап казах. Намерил сте се. Но смятам, че за мене тази формула е работещата за мене. И аз обичам да работя с артистите. По тази причина не искам да се отказвам от тази връзка, защото би трябвало да се занимавам със себе си и като актьор, и като режисьор, това би било ужасно. Защо точно това ми е любопитно? Много ваши колеги го правят. Ще се скарам със себе си. А с кой режисьор така пък ви е най... в световен аспект, разбира се, не само български, така ви би било любопитно да сте в ролята на актьор обаче, защото това е друга провокация. Нали, едно мислене има режисьора, нали, той е капитана на кораба, как да се каже. Сега на кой капитан бихте станал Юнга? Така ви е любопитно нещо, да, както се казва, в занаята да се открадне или да има такъв вид общуване. Има ли така? Мислил ли сте по този въпрос? Може пък да няма такъв кораб и такъв капитан? Не бих могъл да отговоря на този въпрос. Не съм убеден, че съм готов да да ме води друг капитан. Не съм убеден. Не подценявам абсолютно никого. Просто твърде много, може би, аз анализирам и трудно мога да... Това са различни вселени. Всеки един, който се опитва да създава било то спектакъл или било то филм или нещо друго. Той си изпада в някаква своя лудост, в някаква своя вселена и заразява повече или по-малко и повежда след себе си другите хора, артисти и така нататък. Не знам, аз съм в тази роля сега. Не съм готов да си се представя в която и да е друга. Добре дошла. Виж, съжалявам смъртта на... Останах при Леонардо през цялата нощ. Имаше силни болки. На всеки 2 часа му биеха инжекции. Понякога плачеше. Не защото се боеше от смъртта, а заради болка. В стаята миришеше лошо.
И това са много важни години, само че оставя на 40 години. И много е смешно да кажа, но това не се струва на 40 години. Аз съм голям от пълнителната места и от пълнителната. Имаме хубаво пианото, ще можеш да се упражняваш колкото искаш. Мила мамо! Обещай, че ще дойдеш. Ще се грижим за теб и във всичко ще ти угаждаме. Не сме се виждали толкова отдавна. През октомври ще станат 7 години. Най-сърдечни поздрави от Виктор и от дъщеря ти Ева. Човек, когато има късмет да попадне в театъра, трябва да е благодарен за всяка една секунда, в която прекарва в него. Така че на този ден аз освен да благодаря за късмета, който съм имал и имам, не се сещам за нищо друго. Сещам се за всички актьори, след които съм израснал като малък. Благодарен съм, че познавам всички актьори, които в момента играят. И нищо друго като театъра не знам. Мисля, че дори литературата ме радва по-малко сетивно, отколкото театъра. Театъра ме радва с самото съществуване, с че има място, което е толкова различно като ритъм на живот, като той е материализиран сън всъщност. Реално това е успоредна реалност, в която ако имаш късмет, ако Божията воля по някакъв начин ти е дала тази възможност, трябва просто само да му се радваш. Вие така правите една симбиоза, защото вие сте човек и на литературата, на словото, което е друг вид изкуство. Сам казахте, че театър някакси е по-различно, но все пак в драматургията, защото сте драматург, нали, на този театър, достатъчно ли вие, по-добре ли се чувствате, когато това е допирната точка между театъра, нали, като магия, като религия, като библия и литературата?
предвид на драматургията? Чувствам се по-споделен. Много по-живо е усещането за работа в екип. И си спомням, че на времето, когато имах дилема дали да се захващам с театър или с литература, точно самотата на литературата ме изкуши. А сега всъщност ме радва споделеността на театъра, че това е процес, който зависи буквално от всеки. Тук няма по-значещ и по-незначещ. Сценичният работник е толкова важен, колкото е важен и актьора, който стои отпред. Този, който пуска музиката, е толкова важен, като момичето, което подава, примерно, пистолета за сцената. Това е прекрасно да го виждаш и е голям урок по смирение за хора, които идват от литературата, където тя е доста егоистично и, как да кажа, малко самовлюбено занимание и самодостатъчно занимание. Театър е буквално така болница за душата. Лекуваш първо себе си, а пък ако помогнеш и някой друг да се излекуваш, е добре. А как правите подбора, избора на заглавията? Предвид на ваши лични такива виждания, творчески, както казвате, литературът е така по-сибичен, или относно публиката, глезите ли я или искате да я възпитавате, или двете по-отделно, или заедно? Как се прави подбор на заглавията на един репертуар? Това е много хубав въпрос. По принцип, критика върху репертуарите на театрите няма. Има отделни наброски върху отделни представления, но как е структуриран репертуара на един театър, няма. Не се изучава. Не знам дали изобщо има изследвания върху това. В България говоря. Но репертуара на театъра буквално е следното. Като ако имаш една книга и разбъркаш главите, от които тя е създадена, тя ще стане нещо друго. Но ако се подредят както трябва, тогава вече би могло да стане цялостно произведение. Репертуара на един театър е цялостно произведение. Поддържането на това произведение с промените, отпадат спектакли, влизат нови и това се развива пред очите на зрителите, също изкуство. Съзнавам това, но и много ясно съзнавам, че в край на краищата аз съм все още чирак в това отношение. Няма нищо страшно в това, но въпросът е, че това се учи с реално справянето. Това теоретично няма как да го знаеш, защото репертуара зависи от актьорите, репертуарите зависят от свободните режисьори, репертуара зависи от това какъв тип заглавие е необходимо да се появи в този конкретен момент. Репертуара зависи от това дали имаш предимно български или предимно чужди заглавия, т.е. появяват се редица ограничения, които всъщност ти развързват ръцете. Защото ограничението ражда желание да измислиш ход, който всъщност хем да зарадва публиката, хем да изненада актьорите, хем да е предизвикателство за режисьора, хем да се държи едно ниво. Репертуара, основното, което трябва да прави, е да държи високо нивото на Пловдивския театър. Това според мен е цел и да развива трупата, защото трупата се развива и мисля, че пловдивчани би трябвало да виждат, че трупата на Пловдивския театър се развива и за нея в момента се говори като за изключително целенасочена, добре балансирана и поемаща много едри предизвикателства трупа, което според мен е важно. Да се знае, че освен възможност, ние имаме и амбиции, които са видими. Просто видими са за останалата част от държавата. Сега, след като сме пропътували с всичките си постановки, почти всички български градове, могат да го кажат, да, знаят ни и просто имат доверие. Когато гостува Пловдивския театър, това значи, че нивото ще е добро. Има промяна в публиката в световен мащаб. И това е процес, който тече още от Древна Гърция. Оттам всъщност се променя публиката и тя ще се промени и утре, и други ден,
и навлизането на всякакъв вид нова техника ще променя начина, по който се гледа. Но успоредно с публиката се променя и начина, по който се възпитават децата, начина, по който те се образоват. Видимо, образованието почва да тече през образа, т.е. не през книгата, както е всъщност книгата е сравнително скорошно изобретение, има няма 400 години. Така че нека да не се стряскаме от това, нека да не приписваме на поколението, което идва собствените си страхове. Публиката се променя, променя се и самия театър, но за моя най-голяма радост все още българският театър не е българската телевизия. За радост на всички, за сега се отбраняваме успешно. Колко тежи царската корона, господин директоре? Какво значи царската корона? Колко тежи, шеф сте на най-стария театър, така да използвам тази метафора. Много, много добре звучи и тежи толкова, колкото трябва да тежи. Въпросът не е в царската корона, въпросът е в работа, която може да свършим. И за която сме, аз казвам така, за която имаме компетенция да може да свършим. Знаем, че в България всеки разбира от всичко, най-вече от политика, изкуство, футбол, като и театъра влиза към тези неща. Надявам се, че имам така определените качества. Първо, така образование, вече и опит, за да мога да върши тази работа. Плюс това никой не е, както казваше моята баба, никой не е тъй калесал за тая работа. Тя е временна работа, но тя имаше още една хубава приказка, която чак сега почнах да я разбирам в пълния смисъл, но тя казва, тъй си губите времето, да вземе да свършите някоя работа. Така че не мога да отрича, че това е много любопитна работа. Интересна е, защото сега се случват доста неща в всякакъв аспект в културата на България. Организационен, структурен, като промени, като идеи, като насоки за бъдещето. И това е любопитно да се работи. Хубавото е друго, че работя с много талантливи, умни и работещи им си хора, т.е. хора, на които се работи, които са, това е много точно казано, които болеят за работата си. Не навсякъде хората имат този късмет, където работят и това ми дава така увереността, че може да се справим с всичко. А не ви ли уморява администрирането или как го съчетавате, защото това е друга материя, с творчеството, защото вие сте един действащ много добър актьор, бих казала. И тук сега едната материя е корено различна, другата е корено различна. Как съчетавате? Според мен, аз бих казала умора от администриране или провокация, може би за вас, не знам, вие ще кажете, и творчеството. Така, много сложно го каза цялата работа. Това е моята професия. Моята професия е актьорската професия и ми е адски любима, забавна, но много ми е любопитно и това, което, за което говорих преди малко. Опитвам се едното да не пречи на другото, но винаги сега човека, който така, да кажем Кръстю Кръстев, който е някакъв директор, ръководител на театъра, естествено, може би ощетява актьора. Актьора си мълчи за сега в смисъл. Може би пък натрупва някои други работи, които ще му се случат след време. Не знам ли, но опитвам се да живеем в такъв един сговор. Важното е да не се вземем на сериозно. Това е най-важното и да творим велики дела, да ни казваме и да не вярваме, че ги творим в тоя смисъл на думата, да не ги приемем много сериозно. Естествено, обичам да свърша добре работата. Така съм устроен, но не взимам много на, така, на сериозно цялата тая работа.
чувството за хумор е важно, както разбирам. В този смисъл някакъв любим вид или анекдот за шеф, за директор и за актьор. Ох, много са вицовете за шефовете. Как да ти кажа? Има един малко е нецензурен. Пуснем пегела. Да. Не. За шефове има много така вицове. Да, шефовете са... Може би ще ви разкажа нещо друго, защото моя зет, т.е. мъжа на сестра ми работи в друг сектор, но и той е ръководител. Така, и общо, като се събереме така с него, ходим си на гости и сядаме и започваме да казваме колко е трудна нашата работа, как без нас тя не може, какво ни коства, колко ни взима, как ни разбива. И в същото време си казваме на здраве и продължаваме. И сестра ми стои отстрани и вика: ей, момчета, живи да ви ожалам, и откажете се, бе, що не се откажете. Нали, това е така чувството за хумор. Ако ти е много трудно, нали разбираш, няма смисъл да го правиш. Трябва да ти бъде хубаво от това, което правиш. Това е най-важното. Но... А кое е най-инфарктното звено в тази институция, в това семейство театъра? Смисъл актьори, режисьори, драматурзи, сценографи, технически служби, публика, защото тя също е част от тази така, система, от тая магия. Да, няма инфарктно. Вижте какво, онова, което се случва в театъра, винаги се случва за добро. Винаги имаме късмет да е добро, имаме късмет да го оценява, защото има няколко неща, които са основни. Да говорим първо за актьорската професия. Значи, аз бих задал въпроса: Абе Оланколо, кой ти дава правото да застанеш там на сцената и да свещено действаш, ако ти нямаш качества да ги направиш? Много хора искат, но малко хора имат тези качества. И аз се прекланям пред хората, които имат това качество. В същото време всичките това лустро, което вижда зрителя, това красиво нещо, този красив актьор или тази красива актриса, или добра, или много добра, този великолепен спектакъл, всички трябва да знаят, че зад един актьор стоят поне още 10, 15, 20 човек. А ако са 20 човека на сцената, нали разбирате, че това са около 150 човека, които стоят. При нас сме някъде около 80 човека, които работим тази работа. И затова казваме, че сме така колектив, защото всеки стои зад всеки и носи отговорност за всеки. Искам да кажа, че работата в театъра личи и се познава какъв е театъра от портиера, от човека, който посреща хората да влезат в тази сграда, наречена храма на Мелпомена, и до последният човек, който е най-отгоре на сцената и подава отгоре едни чиги, с които се случват разни магически неща на сцената. Значи през цялата тази верига минават хората и това са хора, които се не виждат, освен актьора, който е център. И всички работим за него. Ние работим за актьор. За да мога да му кажа: гледа, какво е това, страшна работа, той е велик. Дали? И е хубаво, че и актьорите в този театър оценяват това качество на другите хора, които са така безименни за зрителите, но са важни. И е невъзможно да се случи нещо над сцената без тяхното съдействие. На рожден ден хората си пожелават някакви неща или тайно така се надяват на някакви подаръци. В този ред на мисли, какво ще си поискате от финансовия министър, съответно, и след това от министъра на културата, разбира се. Поне да си го пожелаем. Вижте, сега ще го кажа направо.
Ние живеем в такова време и в такава държава, че каквото и да ни дадат, все ни е малко. Ние живеем с тази мисъл, която е грешна обаче. Ние трябва да свикнем с едно нещо. Че нищо даром не се дава, за всичко се воюва в добрия смисъл на думата и се заслужава. Тоест, трябва да работим. И когато работим, колкото и трудно все още да е в България, хората започват да го оценяват. Аз от господин финансовия министър бих искал повече пари, за да направим това място наистина сакрално на Пловдив. Аз мисля, че Пловдив го заслужава. Като казвам сакрално, това е точно така, защото тук трябва да създадем този културен комплекс на Пловдив. А Господ ни го е дал. Всичко той е направил и хората, които са работили преди нас, са дали тази мая. Сега е времето да го направим наистина такъв съвременен, 21 век. Това е желанието ми към господин финансовия министър, който да прехвърли тези пари към господин министъра на културата. От министъра на културата така бих си пожелал да бъде все така внимателен към театъра, защото Министерството на културата не е само театър и да си мислиме заедно за едно и също нещо. По-добър театър и по-добрият театър ще изкара и повече пари и ще донесе повече радост на хората. Каква е в този смисъл, може би се повтори това, което ще кажете, но каква е вашата молитва за българския театър? Ах, молитва! Боже Господи, помогни ми, помогни на всички нас, всичките ни мечти за театъра и за красотата и добротата и интелигентността, която носи да намери добра почва. Ние сме така благословени в Пловдив, че имаме такава публика. И не напразно и вчера сме били в София, играхме и мои приятели от София казаха: ех, пич, майна, все пак Пловдив е културната столица на България. Аз им казах: момчета, просто това е един 5000 жив град. Един от малкото 5000 годишни живи градове на земята. Те се броят на едната ръка. И ние сме щастливи и сигурно тази енергия, която така е културна, според мен, която блика тук, тя идва отдолу. Нали, знаем всички, че като копнем и изравяме история, култура, всичко. Благословени сме, че живеем на това място и трябва да си повярваме, че само така многото работа и доброта ще донесе на хората най-важното да се радват от този живот. Театър е едно от тези неща, според мен. Вярвам в една истина за изкуството и тя е, че колкото повече всеки един, който се занимава с тази работа, се опитва да бъде максимално лично ангажиран с проблема, с който се опитва да ангажира другите, то тогава ще има някакъв смисъл. Ако някак си се подхлъзнеме по рутината или по комерса в изкуството, обслужваме или своята собствена така можене, или обслужваме представите на някой, който очаква да види еди кое си, то тогава ние започваме да се самозалъгваме с това, което правим, а
това още по-тъжно е, че започваме да лъжем тези, на които го предлагаме. Ето затова се връщам от начало, че най-важното е личното съкровено истинско откриване и разкриване пред зрителя на онова, което чувстваме, вълнувани, мислиме, дразнини или каквото и да е то там. Но въпросът е то да е истинско, лично и съкровенно, а не въобще или измислено, или представата за него. Честност и истина. Горе-долу така мога да кажа тези две думички като молитва. А има ли човек, на който може да благодарите в, нали, в така, тази, този космос театър, който по някакъв начин, естествено, предполагам, че баща ви е някакъв фактор, но друг някакъв авторитет или някоя друга вселена, нали, Малкият принц казва, всички ние сме ни там вселени, космоси, на който на този ден, така, ако ви гледа сега, и да му благодарите просто. Със сигурност на първо място на баща ми бих благодарил. И понеже говорим за космоси, един космос, това е баща ми в театрален и в въобще в житейски план, защото ако разделяме само театъра, пак почваме да говорим за някаква неистинност и за някакво така суетно преживяване. Затова казвам в театрален и в житейски план. Другия космос, това е Азарян, с който имах честа да бъда негов ученик. И третия космос ще го кажа по-скоро авторите, които съм работил. Не искам да определям един само или друг, но те са другия космос, който винаги е като инжекцията на наркомана, без която няма как да продължи напред. Thank you.